Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Искам и да благодаря на партньорите, които подкрепят днешното видео, а именно Winbet, благодарение на които имаме промокодът HEX, който ви дава при първоначален депозит бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро. При вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100%. Важат само ако акаунтът ви е нов или не сте депозирали до този момент. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега да видим на какво ще попаднем днес. Здравей. Тук ще платих 500 лева за този курс. И съм твоят ментор. Благодаря ти, че закупи моят курс. Как да забогатем за 5 минути. Първата основополагаща стъпка е да не вярваш на хората в интернет. Брато. И да преценяваш на кого си даваш парите. Надявам се този урок да ти е бил полезен и... Ще си един следващия път. Успех с забогатяването. А! Здравей. Безполезен таен талант. Какъв е вашият, госпожице? Не! Стигаме! Какво е това? What? Как така? Вижте сега. Ставам ли за дресьор? В този ъгъл, да или да? Легло за куче. Да видим. Сега ще сложа, за да видите какво става. Сето този бръмбъзък. Отивай си в леглото. Бързо отивай. Какво сме, дурче? Браво! Бързо. Да го изпапка човек. Сега вижте какво ще направя. Той се е научил на някакви фрази, които казвам. И знае български човека. Гледайте сега. Ало, слизам. Не, никъде няма да ходиш. Слизам. Идвам. Слизам. Миличкото. Няма никъде да ходя. Бари, завърчи се. Браво, дай да видим гъзя. Гъзя да видим. Завърчи се. Е, няма. Кажи ми, знае името. Къде е Памела? Памела, къде е? Браво! Как се усмихва, сладичко? Ета змия. Няма страх от змии, добре. Претръпнала е. Седни долу. Ма не да лягаш. Горе. Седни долу. Браво! Лапа! Тропна си дупето. Другата. Браво! Долу. Това е много сладичко! Долу. Моето куче знае само ела, тука и отивай да ядеш. Завърчи се. И айде навън. Завърчи. Завърчи се. Горе завърчи. Направо горе за цирка. Горе завърчи. Горе. Браво! Не! Какво? Пейте, бензин за 30 лева на пета клонка. Бензин за 30 лева на пета клонка. Какво и стана на тая? Бензин за 30 лева на пета клонка. Нещо бъгна. Момичето се притесни. Тази кола е само на дизел. Запомни, зареждаш само дизел. Запомни ли? Абе, аз не съм тъпо. Айде! И какво пък толкова може да стане? Абе, какво става на тая кола, бе? Няма да се прибере. Нали търсите любовта? Мони Зенгинер за Ергена. Влязох в предаването със сигурност, само единствено, за да стана популярна. Евгений не ме е вълнувал по никакъв начин, нито когато... Това са 90% от хората, предполагам, нито когато в Ергена. Наистина ли търсите любовта? Евала, че поне си го казваш. Show me you're completely useless. Пак ли таланти? Spin your fingers in opposite directions. And what you're all doing right now is you're doing this, that's the same direction. Okay, this is the same direction. Пръстите what I want you to do is spin your fingers in opposite посока. Directions. Това е в една посока, това е в... Show me your completely useless secret talent. Spin your fingers in opposite directions. What the fuck? And what you're all doing right now is you're doing this, that's the same direction. Okay, this is the same Добре, direction. Добре, това определено си е някакъв талант. Я пробайте хора да си завъртите пръстите обаче в противоположна посока. Чакайте. Това така?
And what you're all doing right now is you're doing this, that's the same direction. Okay? This is the не, same то просто не става. Не мога. Ужас, мозъка ми се щупи. Това по-скоро трябва да го тренираш. Аз бавно не мога да го направя, да не говоря бързо. Ужас, ужас. Опа! Чакай сега, Марука. Един последен изпит имаш. Сега направи си представа, че пресича направи си представа и баба. Кое ще удариш? Баба ти. Ама спирачките, спирачките удреш! Ух, мъч си просто, теб да те бъснат! Няма да вземе книжка, Марулка. Да... Мечо ще я вози. На коня обаче. Да ви успокоя, ако вие си мислите, че си давате парите за глупости. Майка ми е взела кучешка количка за кучето и е силно обнадеждена, че то ще седи вътре, тя ще го ще ходят по кафенца. Да, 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 много филми е гледала. А ние имаме Джак Ръсел. Искам да ви успокоя, ако вие си мислите, че си давате пари. Не, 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 не. Добре, хора, успокойте се. Определено. Колко богат искаш да си? Аз. Добре, добре. Пича си хвърля букука от хеликоптера. Разбирам, разбирам. Съседа отгоре не сме в добри отношения. Дядко, че пуши цигари на терасите, отишъл в полицията и казал, че пуши трева. И до тази тате ме питат вярно ли, и аз викам вярно, обаче нямам повече. Те викат откъде я взимаш, викам от съседа отгоре, и 4 часа мръват в апартамента. Съседа отгоре не сме в отношения. Алелей! Тежко му го е върнала. На 4 години мотивационни оператори. Започнах първия си бизнес. Баницата, която баба ми ми правише за закуска в детската градина, я е продавала на децата. На другите деца, защото голям бизнесмен. Само ядяха и спяха. Госпожата идваше при мен и ми викаше: Ема, Ема, Сладруче, време да спиш. Аз вика: Госпожо, не ме занимавайте с глупости. Трябва да правя пари. Съмняваме за слабите. А така. Томи, you're completely useless secret talent. Трети път талант. А. Прави балончета с езика? What? Show Добре. Нагледахме се на доста интересни таланти днес. Колко ли още ще видим до края? What are you wearing? Какво носиш? Оле, пиче, Brawl Stars герой! Joe, what are you doing? Joe, what are you wearing? Счупи и главата. Това е скандално. Заповядай. Оф, имаш по-голяма сестра. Чакай само малко да разчисти тука. Аха. Айде, айде, сядай. Какво учихте? И какво? Гадже имаш ли? А? Жадна ли си? Ти! С кой запишеш? Я дай. С никой! Агент Смит. Защо се гримираш? Малка си. Бубен съм. Не. Нагримирай се ти. Как са тренировките? Мачове? Ще биете ли другия път? Не, ти ще играеш ли всъщност? А. Много си хубава днес. Това беше грубо. Ти, Мики Бушки, на кака си се метнала красавичка? Ивана! Ето ти 2 лева за вода. Айде 3. Да си вземеш 2 водички. Я дай малко. А! А, така... Направо го изяш цялото. Пристигнахме. Дай цунка. Дай цунка. Цунка! Бягай, бягай бързо! Айде. Чао! Спасявай се! Чао! Тя ще я следи. А, така. Изложи я преди да влезе в даскало. Оф, момиче си и се прибираш късно вечер. Вашите няма ли? Какъв е той, бе? Сега се прибирам. И малка ми изглеждаш. Ева да те питам нещо. Аха, бягай! Бягай, бягай! Изрод! Самичка ли си? Много добре се е получил обаче. Кво е това? Папагалът ще го храни него, вместо да е обратното. What? Ей, сега ще си купя папагал и да ми носи храна докато стримвам. Тук ще съм аз. Ага. Тук кой ще е? Казвай.
Кой аз пропускам. Престани да си купуваш глупости. Аз. С тази шапка определено ще си атракция. Вай, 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 вай. Имате ли доказателство, че Божидар ви изневерил? Имам. Имам. Кога и какво видяхте? Преди 6 години беше ли тук горе да събуваш на нашата гащичките, а? Миша, какво ще кажа? Тази жена ми изневери поне 30 пъти. С кого ли? Казва картофа. Картофа. Редовно. След това. Навели. Знаете ли какво се сетих, бе? Леле, вчера един приятел се запозна с едно момиче и тя му казала, че се казва куркума. Как го излагаха мазо и той дори не се е усетил. Така и после не успя да разбере коя е. Да, куркума, картофчета, всякакви глупости. Тонно. Я да им сега какво ще кажат. Правихте ли малки картофчета? Ей! Жора, ако не се обади с нещо. На Великден те изпрати да отидеш в черквата. И аз ще се окъпя и викаш да дам малко по-късно. Кажи ми дали има хора. Хванаха с Хасан! На Хасан? От черквата! Била ли бе, Жора, тая работа, бе? Що лъжиш пък сега? А пък ти знаеш, с мюсюлманин в църквата. Падна ли купола на църквата? То това нищо не е. Те е с юлето. Момент, момент, чакайте, чакайте. Нека да стигнем тук до изневярата в църквата. Нямаше ли други хора? Няма. Ковид имаше и него. Него, него, нямаше църква, разбираш? И какво видяхте? Анна Халуп ги фанах с Хасан. Анна! Как реагирахте? Ами, развиках се и той прескочи стената и избяга. Викам, къде бягаш, що бягаш, бе? Църквата му отесня. Да, отсъдявам къса. Прескочката Елен, прескочи стените. Е, като Елен. Бах ти Хасана. Теодор ми купи компютър и той тръгна. А тази по коя е? И се запознахме. Приказва по Русе и си чеши ташаците. Да, шишарките, да кажа. Шишарките. Имате ли доказателство? Жорката е уникален. Въй хора, не знам, трябва да почна да ги гледам тия съдби, направо се напикавам от смях. Това е идея за видеа в другия канал, между другото, дето не качвам игри. Какво мислите? Я напишете в коментарите. Ако има поне 200 коментара с да, гледай съдбите, ще го направим. Обещавам. Това видео е само за мъже, а ако си жена, скролвай. Сега пичуе. Ще ви покажа един мръсен трик, който съм ползвал през годините. Добре, за какво? Да свалям мацки. Едно от нещата, които правих, когато очаквам гости от някоя готина мадама, беше следното. Слушаме твоя трик. Позиционирам си китарата на видно място. Аха! Всеки път разговорът беше един и същ. Момичето влиза, вижда китарата. Опа, ти свириш ли? Ти свириш на китара, това е много готино. Разбрах. Повече, разбрах. Вече не остава толкова много време, но обичам да свира. Успокояваме. Я перси нямам от китари. Не познавам нотите. Нищо не знам за китарите. Браво, браво. Но все пак, обаче да си издаде тайната. Защото момичето, ако беше казал и свири ми нещо, какво ще я да правя? Ще да стане кринч. Заради това е научил една мелодия. Аз събрах целия си фокус. Всичко музикално в мен. Седнах и научих една мелодия на моя любима песен на Arctic Monkeys Do I Wanna Know, която съвсем случайно се падна, че беше лесна за свирене. Това не беше нещо сложно. Така. И сега ще ви демонстрирам. Между другото, всички вие, жени, и сега, не послушахте съвета ми в началото, момичетата в коментарите, че клипа е само за мъже, някой от вас ще ангел и най-вероятно ще ги заволи. А на мъж вече ги занимаваш, вярвай баси. Но бяхте предупредени. Започвам. О, да. Обърка малко. Добре. Втори опит. Не се занимава да го ретейквам 5 пъти. Продължавам се, но нищо не се е случило. Аха, добре. Мисля, че всички знаем тази песен.
Абе... Отгоре, отгоре... Изкарваш го. И това е като цяло. Това не е нещо, кой знае какво, но звучи кул. И работи. Така че, пичове, това е... Еми, от днес нататък няма да работи. Как да сваляме маски? До следващия път. Чао. Това ви... До следващия съвет, който ще си издадеш. Поемаме тука. Ще стана катастрофа, нали? Не... А! Интересно! А това е българско! Кво стана, вика? Еми, бащата реши да паркира малко по-така. Аз му викам да идва и той знаеш какво ме вика. Вика, говори че не само съм му викал, вика. Така ме вика. И аз му викам, вярно е ме вика. И после му викам, забрави, викам и сменям темата. И вика, не, вика, няма да я сменяш, вика. Тия паразитни думи. Вика, няма смисъл, вика, сега ще кажа друго, вика. И той вика, айде, вика, кажи ми другото, вика. И аз му викам да идва и той. Брат ми, така сега има една-две думи, които повтаря. Мале, толкова пъти му правя забележка. Две минути по-късно все едно нищо не съм му казал. Излез ма пара. Излез ма пара. Излез ма пара. Няма да излезе парата. Колкото и да се молите на банкомата, няма да излез от парите и тъй. Fire. What made of? What's this called? Sock. What's this called? What's this made of? Папагал има повече IQ от мен. What the fuck? Shrock. Fire. Fire. What's this made of? О, не. What's this made of? Пак ви казвам, обмислям взимането на един говорящ папагал и ще го правя стример с мен. Имал съм, но миличкия умря преди да проговори, защото съм го купил от магазина болен и изобщо не съм си му представа, че е болен. И просто умря от нищото. Но това е много якичко. Единственото по-така е гледането му. А мен, ако още малко ме хване алергията, това око направо ще се затвори тотално. Искаш стори? Да. Когато тя иска стори. Чай се. Тръгвай срещу мене. Не бе срещу мене, тръгвай. Но обратно. Тръгвай. Тръгвай, тръгвай, тръгвай. Сега клекни. Клекни, клекни. Аха! Ари бе! Ари бе, Димитре! Да бе! Айди, аз ти фана косата е така. Не. Отказа се жената. Искаш втори? Любка, как прави Мерцедес АМГ? Демоне, излез от кученцето. Ръмжи, ръмжи. Аз съм син на свещеник. Разбира се, че всяка неделя ставам в 8 часа, за да ходя на църква. Мали, аз съм син на свещеник. Разбира се, че целият град ми вика попи. Аз съм син на свещеник. Разбира се, че трябва да се държа възпитано пред хора, които не мога да понасям и искам да нахраня. Аз съм син на свещеник. Разбира се, че всяка година трябва поне една седмица да постя и да сваля 20 кг. Аз съм син на свещеник. Разбира се, че не съм излизал след 10 вечерта до 18 годишна възраст. Аз съм син на свещеник и разбира се, трябва като порасна да се намеря жена, за която се ожени и да ми източи банковата сметка. Аз съм син на свещеник и съм страшно благодарен, че имам възможност да израсна в такова семейство. Аз съм син на свещеник. Ай, се въобрате, че го оценяваш и че са те възпитали добре. Най-важното. Много нямам повярна, не искам да пия с нас. Много години, между другото. Такъв... Предател. Да не го характеризирам тук. Аз по мяра на живо не съм виждал много. Никой, аз и кучето ми. На целия свят, което не искам да убия, си ти. Въпреки дъха ти. Да, изми му зъбките. Добре. Ти какво мислиш за OnlyFans? Не ми харесва вече. Браво, а какво се отказа? За мен вече е вулгарно пошло. Перси не може да повярва. На месец, максимум 20 000 лева. 200 000. А ти правила ли си сега? Правила съм. А си ти няма направена 200 000. 200 на месец. Мога! 10 000 харесва. То за какво се отказала? Тя вече има някакъв бизнес.
То? Има пари, съм съгласен. Добре, ще ви задам един въпрос. Един месец. Так, ще... Не сме с никого. А сама? Нямаш кога? Вярвай ми. Габи, ти беше винаги баня. Къде си по 2 часа? Какво правиш поред тебе? Ли ти ги отворили? Ай, на здраве за храната. Ама алкохол, уважавам. Това е четвъртата чаша. Вече забавям. Айде, спонапили са се. Ми харесва. Така, хората казват, че ти не ме искаш. Така ли? И си ми направил дете, защото аз съм те принудила на сила. И че 10 години стоиш с мен, защото аз реално те карам и ти не ме обичаш. Кажи сега на хората, че това не е вярно. Не, не, кажи... не е вярно това, не е вярно. Изобщо не е вярно, не. Няма точно такова така нещо. Сега кажи на хората, че много ме обичаш и никога не би ме оставил. Да, така е. Поубедително, бе. Да, да, така е. Никога не бих я оставил, не. Видяхте ли? Аз ви казах. Няма такова нещо. Така. Хората... Мисля, че видях достатъчно TikTok за днес. Първа част на аз ще бъда теб, ти ще бъдеш мен. Готова ли си? Айде! Шуши, ще ми подадеш ли една чаша водичка оттам? Ох! Ще ми подадеш ли? Ай, стигам от мима из глупости. Моля ти се да е! Добре, чакай, моля да легна при теб да гледам от твоя телефон. Цяло легло има, отива и от другата страна. Оф, стига да е! Дай, Свадури! Да гуш. Искам да ма гушиш. Добре, дай ли малко по-хубаво да е. Кво е това такова? Първа част. Кво е това? Ау! Пича, приспа жена му или някой друг? Жена му е. Без дискър той се засили с 300. И кой ден викаш, че сме? Приятелят, който винаги бачка. Ага. Време за купон, знаеш как е? Какво ще правя аз до вечера? Абе, тебе никой не те е питал, бе. Ще бачкам? Не той може. Никога не спира. Най-големия от ден е дно. Вижте са, пичове, аз не съм като вас. Той не е като нас. За мен всеки ден е понеделник. Какво? И слушай го. Аз обичам да работя, братле. Разбираш ли ме? Стига, бе. Той е почил 10 години. Не съм като вас, мизерници. Аз не ставам в 6. Аз просто не си лягам. Йо, той вече прекалява. Не, стига. Психопат! Всичко ето тук. Разбираш ли ме? Ага. Някой по-добре без него. Я чеше на здраве. Имам алергия към това да ходя на работа. Всеки май има такава алергия. Мисля, че трябва да приключваме до тук. Какво мислите? Не, бавам се, нека изгираме и това видео. Казвайки, че има проблем, където не получава съобщение от бившата си. Проблема е решен. Сега дори да ти пише, пак няма да разбереш. Това вече е доста сериозен знак, че това трябва да е последното видео. Аз друго решение не виждам, освен да спреш и чакаш да ти отговори. Все пак ти е бивша с причина. Ама както и да е. Ревнах. Проблем за този телефон е, че екранът доста дълго време прави проблеми, като спира да работи. И клиента ни помоли да го сменим по по-различен и интересен начин. Съобщението му беше: счупете го вие, че ми къса нервите. А аз ако го направя, майка ми ще ми налепи шамарите. И ако може, го снимайте. Скоби, ако не е проблем. За първ път от 20 години получавам такава поръчка и честно казвам, от самото начало не спираме да се забавляваме и не случайно го снимаме целият този процес. Ей, такива да са всички клиенти. Че телефона вече е готов и директно пращаме отново в София. Очите ми. God damn. Сигурно е с някоя друга, той. Поправи. Заря! Мали, ненормалници. Кво е това? Значи, не мога повече. Остана пак. Питам го къде отива и той ме казва на площадката. Гледам францата, чи ти е рибири. Чи ти ние ще не ли кажеш по въпроса? Ще стигнат ли? Тоест, лансьора е засмяна, те радио сложили. Ей, това е! Браво! Мале колко ме страх от такива стария сансьори.
Ти чувам разни неща, на ми се правят по колата. Да еба, гледам тук фарове. Викаме, вашата мама и ударили капак. Кога отварям капака, аз се чуем, що ми свети чека. То не е. Те всичко взели! Ужас! Ами хора, до тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао! И до утре!